Здравейте, хора, и днес ще играем Fall Shelter. И ще си направим свят, в който ще са много. 200 лети. Ай, 200 лети ще достане. И тук паднали атомни бомби и хората се прибират в подземни убежища. И ние общо взето сме ето този чичко с жълтото пса. Мисля. Не съм много сигурен. Надявам се да се чувам хубаво, наистина. И чакаме да заредя. Обичайното. Стандартното за таблетата ми. Чакаме. И чакаме. И чакаме да зареди. Вау! И отново чакаме. Само че този път дори зарежда по-добре. И така, ето нашата сграда, ако мога така да го нарека. Къде да го сложа? Ей, така. Те имаме хора. Чакайте, айде. Аха. И тук го поставям. Жената не. Готово. Няма хубави графики на играта. И освен за хората. Иначе всичко останало все е добре. Имаме 500 капачки и много бутилки. Айде да оставим да размислим. Сега стои по времето. Сега да си построим ресторант. Тук ще го сложим. Айде. Бъдем. Аха. Готово, прави се. Сега водката. Тук ще слагам тия строителни, тия лабораторните в тази страна, където е водата и електричеството. Плюс 5 ли? 5 нови човека идват насам. Юху! Животът е добре. Така. Първо дамата. Тук 2, тук 5, тук 0, тук 1. И там. Тук 2, тук 1, тук 1, тук 5. Water. Пункти. 2, 3, 2. Kitchen. Сената, за да е равно, и тук я слагам. Капачки. Странното е, че тук валутата е капачки. И така. Да направим снимка. И така. Да видим, мога ли нещо да се построя? Да, мога. Асансьор. Да се построя ли асансьор? Тук ще сложа, за да мога ето тук. Под водата и електричеството. Да сложа други две и да се стига по-лесно. Например, до водата, ако ще се ходи додолу и те. Така. Теб. Къде да те сложа? Тук ще
последните и другите. И така. Знам, вероятно ще си кажете, той е клип скучен, няма да го гледам. Но останете. Каквото снимам, ще ви хареса с това, колко зле го правя. Вече, че се стои там. Да те видим, тепче къде се добави. 2-0-2-5. Цек. Сега, те тук са наготвили храна. Мога да го отбия на 250 дня. Гедуши. Те нещо, което давам, в момента тук нищо. Имам от всичко. Ема вижте мапа колко надълбоко стига. Колко е дълбокото и цялото място. Няма да го троши камъка все още. Казвам все още, защото скоро време може да се наложи. Айде нещо, няма ли да ми даде пари? Ти тук... Всичко върви на зле. Това са моите 8 от 16 човека. Мисля, че са 8 от 16. Те. Нов член на екипа. И то жена, разбира се. Да те видим, ти за къде ставаш? 2-1-2-0. Тук или тук? Слагам те при другата жена. Имам 260. Кой да обгри на кухнята? Водата или електричеството? Това мога да го... 500. Да, друг път. Храната. Че преди съм играл тая игра и в момента имам друг сървър, където играя на таблета. И храната и предимно и електричеството много бързо свършва. Водата по-бавно. Имаме двама, които можем да ги отговорим. Те стават на второ левел, и имам котик. Да видим какво ще ми се падне. И отваряме. Първата карта. 100 капачки. Супер. 50 вода. Още третата покемон карта и ми дава някакво нещо. Дрехли. Човек май. От тези кучи може да дадат си човек, който да е много добър в определени работи. Айде и тук ще я сложа на място на тая, която ще бачка ето тук. И те да видим на коя мога да сложа нещо. Тая като дойде. Да имаме виж как ще се времето на 50%. Така. И вече имаме космонавт. Така, ще апгрейдна.
Тук. Добре се получава за момента. Имаме нов човек. Нов служител имаме. В цеха по оцеляване. Така, сериозно ли няма къде да я сложа? Добре, ще я сложа там, няма къде другаде. Няма всякъде другаде минус. Там е единственото добро място. И най човека бързо се трупат. Ще ми е интересно. Аз гледам. Музичка се слушат. Да, тук са две. Тук са два малите. Тук е трима. Това явно няма техните. Позабравя съм на къде. Няма ли да дадем нещо като капачки? Това ако трябваше аз, ако можех всъщност аз да сложа капачки в играта, вече аз съм станал трилионер. Не билионер, не милионер. Трилионер. Ако правилно го казвам. Да. И вземем малко ток. Още един. Не знам какво направих току-що. Човек идва. Още един. Пак жена. Така. Плюс 1, минус 2, 0, минус 3, минус 1. Сериозно ли? Шегуваш се. Айде там да отидеш. Отключих нова стая, която мога да направя. Между другото, последната стая, за да я отключа, трябва да имам 100 човека явно, максимум на 16. Или поне за момента. Защо не ми дава капачки? Искам капачки. Много работа. Близко. Значи близко нещо. Някакво нещо. Така. Не мога да го облека. Тая мога ли не? Тая също не. Да пробваме това не. Това не. Тогава за къде по-радето го получих? Трябва някъде да мога да го сложа. Аха, той е човек облечен с това. Трябва да видим. 2-0. Сериозно ли? Шегуваш се. Сега ще ме накара да ги слагам на места. Скелите няма да ми вършат някаква работа. О, да, приятни капачки има. Аз нямам нет. Аз забравих да го изключа. Свързах се.
Айде. Сега дето спаме. Стопит! О, добре спря. Храница. Те да видим. Нищо не мога да построя. И нямам пари за това нещо. Какво е това? Така. Опа. Стана малък инцидент. Иди. Абсолютно нищо не мога да правя. За първи път ми се случва такова нещо. Няма ли да стане нещо? Айде, моля ти, игра. Направи нещо. Сега ще ме принуди да унищожа нещо, за да сложа друго. Да ми даде пари. Да е нещо, за да ми даде пари. Не знам какво стана току-що. Това ще бъде за днес. Ето снимчица, където направихме вече сейвната. И тук ще свърши този епизод. Пожелавам лек ден на всички. Абонирайте се за канала, харесайте видеото, пратете го на ваши приятели, те да направят същото. Приятна ваканция и чао!